Прислушах се, сърцето ми препуска. В гърдите ми камбанен звънех ти. Уж тихо е, нощта коси разпуска. Разнищена душата ми шепти. Не чакам пак вратата да отвориш. В юмруците си стискам празнота. Иска ми се с теб да поговоря за сънищата, дебнещи в нощта. За бягството във времето ни малко, за чувствата ни в сплетена дъга и за мечтите литнали високо, за жаждата, за прага на дълга. Оглеждам се в сянката на мрака, прегръщат ме невидими ръце. Безумно е, сърцето ми те чака, тъй чака само влюбен.